Ко пъс ви? Папа. Ко пъпъс? Лед. Сладолет? Да. Добре. Как е? Ва. Добре. Ва. Грискай. Ела насам. Не, пусни. Тарло, погледни тук. Ко става ви? Ела насам. Айде. Ох. Ох. Стига. Лапай. Уа! Как е? Ва. Готово. Лизни, сега. Чакай, пусни. Гризни. Тарло, как е? Гризни. Леле. Какво деш, бе, Тарло? Тарло, какво правиш? Бидам. Какво близиш? Лед. Сладолет? Да. Добре. Добре. Гризни. Гризни. Чудо. Ай сега от тук. Гризни. Пусни. Чакай. толкова щастливи и мъчителни моменти. Нож Па се освоява бързо и напълно, действа директно върху болезнените спазми на колена и бъбреците. Вземете Нож Па, за да не ви боли. Лекарствен продукт без рецепта за възрастни. Махни ръката оттам. Махни ръчичката. Айде, лапай. Гризки. Не, пусни. Гризни. Бапо. Чакай да го завърта. Пусни. Стига. Не. Добре. Ох, леле. Олеле. Гризни. Ага. Гризни фуника. Бапо. Гризни фуника. Махни си ръката. Гризни фуника. Уха. Пусни ръка. Махни си ръката. Това ти е играта. Махни ръката оттам. Махни ръката, Тарло. Ръката махни. Ай сега, лъпни цяло така, отгоре. Айде. Хъпни отгоре така цяло. Цялото. Голяма уста. Глътни, голяма уста. Ела насам, де. Голяма уста. Айде, гризи.
Ето това е. Оха! Кеф! Ела насам. Ела насам. Как е? Глътни. Глътни. Котава би мустаки. Какво имаш тук? Какво има там? Таки. Мустаки. Ела насам. Айде, лапей. От голяма оста, голяма оста. Готов? Голяма оста. Бапо. Ела насам. Готна ли? Като си готов, лапей. Добре. Голяма оста. Айде сам. Лап цялото. Бапо, край. Една целувка прати. Тук бе. Прати сега целувка. Бао, чао кажи. Кажи чао. Чао. Махни с ръка, де. Чао. Айде.